Погали го по главата и... Айде. Сега е мене кой ще ме погали. Аз се покажат едни мустаци от водата. Той е шаран. Шаран ще е много голем. Добре, хубаво. Въпреки това не изключвайте да се покажат и мустаци от водата. Възможността. Не искам да го напълвам, а се държи като бордюр. Да моля да не влезе някакви свиркащи 5 кила. Ей го. Видя се. Не дам. Айде.